Daphne. We make what you need. Чуй се каква песен да напиша. На кварталите аз ще опиша, защото всеки пише за тъпите квартали, пълни с шибани мангали, които много пъти са ни засегали. Защо всеки мисли, че ние българите през целия живот ще наришим гъзовете? Аз живея в такъв квартал, затова не ми говори просто в тази песен да си злее и да ме остави. Чуй се каква песен да напиша, но кварталите аз ще опиша. За живота на мангалите мисля да попиша как те се чуят, какво да направят и за това на нас да се отварят. Те са много гадни, знам, ако може ще задигнат някакъв крам. Обраха цялата държава, кьора в кабел не остана. Хората не купиха си сателити, защото на кабелната кабелите бяха свити. Чуй се каква песен да напиша, на кварталите аз ще опиша. За живота на мангалите мисля да попиша как те се чуят, какво да направят и за това на нас не се отварят. От началото те са неки малки човека, но после стават големи мангалета. Труден е живота, дори и за мен. Аре, Бойко, моля ти се бе мен. Махни я тая раса, ако искаш даже изпрати в космоса с помощта на НАСА. Навсякъде ги гонят и идват у нас. Даже Слави ти го каза, май само този човек е с нас. Много ни дразнят, но ние ги търпим, от тях не можем да заспим. Имам една съседка, която много често вика. Всяка сутрин се събуждам на усмивка на лицето и се представя как изтръгвам с ръцето. Ако я видя как пада от балкона, веднага аз ще дигна купона. Чу се каква песен да напиша, на кварталите аз ще опиша. За живота на мангалите мисля да пиша, как те се чуят какво да направят и за това на нас не се отварят. Чу се каква песен да напиша, но кварталите аз ще опиша. За живота на мангалите мисля да пиша, как те се чуят какво да направят и за това на нас не се отварят.